И още една история, която развълнува стотици хора в социалните мрежи през тази седмица. Там Нели Цапрева сподели как 12-годишният й син е бил свален от автобуса, защото, забележете, нямал точна сума за билет. Какво разказва момчето за случката и ще поеме ли някой отговорност за това, което е станало? Защото това не е просто история за един билет или пък за стотинките. За него е по-скоро разказ за отношение. Продължението е от Василена Гръбчева и оператора Пламен Иванов. Защото му смъкна предположение, че аз си дадох парите, не като да нямам пари. Или да отказвам да се платя. В понеделник около 7:30 сутринта Александър чака автобус номер 10 на спирка в Горна Оряховица. Изпратя го както обикновено за училище, нямах въпросните древни парички, които обикновено му глася. И го изпратих с 10 лева на тяло. Качих се, кондукторката ме видя. Подадох 10 лева, тя ме безгледа. Каза, нямам дребни, или слизаш тук, или някой да ти плати билета. Когато ми се обади по телефона и ми каза, мамо, смъкнаха ме от автобуса, и аз останах много учудена, нали? Защо, викам, се случи така, ти ли нещо направи? Той каза, не. Хората в автобуса как се реагирали? Разказа ли ви той? Ами аз го питах, добре, нали, никой ли не реагира по някакъв начин, някой нещо да каже, нали, че не е редно, че все пак отиваш на училище, той каза, не, абсолютно никой по никакъв начин не реагира. За късмет, приятел на Александър успява да го вземе от спирката и да го закара на време за училище. А как се е държала кондукторката с него? С едно пренебрежение и каза, оф, или някой да ти развали парите, да ти плати билета, или слизай, е тук, нищо не мога да направя по въпроса. И му и посочила с жест вратата, доколкото разбрах. Нели, майката на Александър, публикува случката в социалната мрежа. Социалната мрежа я публикувах по голям афект и много ядосана, че и тя като човек, нали, и нейната реакция не одобрявам и не одобрявам и реакцията на обществото. Визирам хората в автобуса, които са пътували. Бях много ядосана. Той беше пък силно засрамен, че му се е наложило да слезе от автобуса. Успяхте ли да се свържете с представител на фирмата? С представител на фирмата говорих днес. И ми казаха, че са накарали въпросната жена да напише обяснение защо е постъпила така. Към момента тя извърта нещата, че не е карала детето да слиза от автобуса. Но все пак ми се извиниха, че тя искала да каже нещо съвсем различно и че детето не е разбрало. От транспортната фирма отказаха да застанат пред камерата ни. В телефонен разговор техен служител заяви, че кондукторът не е карал Александър да слиза от автобуса. Освен като майка, нали, която подкрепя детето си, заставам зад него, защото знам, че той няма да се съчини, нали, нарочно подобна история. Фирма Надежда обслужва градския транспорт на община Горна Оряховица от 2016 година. Мога да потвърдя, че от няколко години работим с фирмата. За тези години не сме имали проблеми, не е имало жалби, сигнали срещу фирмата. Към този момент и за този случай нямаме подаден сигнал. От община Горна Оряховица съветват при подобни случаи хората да подават сигнали при тях, на място в информационния център или онлайн. Искаме от наше име, ако това нещо действително е станало, да се извиня на родителите и на самото дете. Ако аз бях на нейното място, вероятно бих оставил детето да пътува без билет. Едва ли има проблем фирмата да бъде ощетена с някакви стотинки. По думите на Нели, инцидентът със сина и не е прецедент. Много хора се оплакаха, че са по един или друг начин претърпели лошо отношение, дали от кондуктор, дали от шофьор. Имаше жена, която беше писала, че пътуват от Правда и детето два пъти е оставено на спирката, подминавано. Здравейте! Ние сме от Нова телевизия, правим репортаж. Благодаря, обаче тръгваме. Ако имам само 10 лева, ще мога ли да си купя билет? Да, ще може. Билет няма да проблем. Влизате, да. Продължавате, пътувате. Тръгваме. Не, половина. Седемете и пак ще се купим. Погледнете колко часа. Няма да ме свалите от автобуса. Не, не. Няма да се купим. Ще се купим. Няма проблеми. Вие как бихте поступили в тази ситуация? Не би го оставил. Днеска прочетох, много съжалявам, защото и на мен не се е случавало. На вас случвало ли ви се нещо такова? Не. И съм изненадана. И се очудвам как може една жена, която е сигурно и майка, да постъпи така с едно дете.
Въпреки многото оплаквания, постъпили сигнали в институциите няма. Нали също няма да подаде сигнал? Въпросната жена, аз не искам да я унижавам, просто се боря за едно по-добро отношение. А Александър ще продължи всеки ден да пътува с автобус към училище и за тренировките си по хандбал, тъй като един ден иска да бъде професионален играч. Моите мерки от тук наследни, нали, да се постарая той винаги да има древни парички. Аз продължавам да го възпитавам, да бъде вижлив с хората. За Събуди се, Василена Гръбчева.